Дами и господа, този поздрав е много специално направен от Илиян за Валентин Миран, Анелия и за жена му Тинка, за баща му Валио, майка му Анелия и брат му Методи от Дерманци. Ефтино купува, скъпо продава телета. Няма кой да го бие Папардан и България цяло Дерманци. Няма кой да ги бие двамата братя и баща им. Валио, хайде! Брат ми Илияне, Тусан! Номер едно! Вали гърми на Илиян, патрона се му върви. Авела кая гили за най-големия, за Илиян патрона. Хайде, брат ми Илияне, Бабардан и България. Онай баро, онай зорало, я събрала Тусан номер едно. О, Илияне, патрона на Дерманци, ефтино купува, скъпо продава. Всяка майка Методи Илиян не ражда, те са вълци единаци и Симан Будбари фамилия. Капа бара в туме, вали гърми на Илиян, се му върви. Той е човека, канадикен тут прала Илияне. Е душманен мударес, паравес. Илияне, патрона на Дерманци, най-големия. Онай баро Андо България, сам е постигнал всичко. Вали гърми на Илиян, патрона, пак му върви. О, Илияне, патрона, пенела шунен душман. Нашите пераве на мен Илиян, патрона си машина. О, Илияне, патрона, си легендата на България. Методи мощния, Папардан от Дерманци. Обаре думо, како баре Вилеско. О, Илияне, патрона на Дерманци. Вали гърми на Илиян, патрона, пак му върви. Илиян, патрона, обаро, бахтало, от тарикати озорало, обарвало, леле, обаро. Всяка майка Илиян и Методи не ражда. Авен Савре, срещу мир и фамилия нашти, те перавен, амен.